От синдикалната структура на подкрепа във ВМЗ Сопот обявиха днес готовно за стачни действия, ако не приключи бързо разследването за взрива край Ганово. Настоява се час по-скоро производствения процес да бъде възстановен. Заради забавеното разследване за взрива в Иганово, розопроизводителите от района търпят загуби. Готвят протести. Вече 12 дни розопроизводители от Иганово и съседните села нямат достъп до масивите си, тъй като попадат в отцепения периметр заради взривовете. Стопаните са притеснени, че вече закъсняват с пръскането и зораването, а това може да доведе до големи загуби. Какви загуби може да търпите? Еми много, не да речем, над 15 000. Ако в най-кратки срокове не се намери решение на проблема, розопроизводителите се заканиха, че ще протестират. Синдикатите в оръжения завод също са в стачна готовност. Според тях разследването на взрива край Ганово се бави. Те ще настояват за бързо възстановяване на производствения процес. Хората са оплашени ни от това, че гори гръмна склада. Производствените помещения в Иганова няма и но скалце, щупено. Хората ги интересува единствено, ще го има ли? ВМЗ и ще работили. Днес сапьори от Министерството на отбраната започнаха оглед на мястото на взрива и събираха осколки. Контролирани вторични взривове на полигона Фанево обаче нямаше, защото не бяха опасни.